съм аз в Workshop и днес ще ви покажа как да си опитомите кон на Minecraft 1.6.1. Ще ни трябва седло, ограда, лид, Diamond Horse Armor, какъвто искате може. Има всякакви Gold, Iron и един размножител Horse. Спамвате един Horse и се качвате с десен бутон на него. И цъкате така десен бутон на него, докато ни почна да излезат едни сърчица. Айде. Ето, гледаме сърчица, слизате с Shift, слагате му Diamond Horse Armor, който си искате да е, до седло, ето, и вече може да го ястите. Така. Сега да си го завържим. Правите от ограда ето така. Имате лида, факште го и цъкате тук в десен бутон. Ето. Той вече се е ваш, мога да ходите където си искате с него и това беше от мен. Аз бях в Workshop и днес ви показах как да си направите, как да си установите кон на Minecraft 1.6.1 и мисля да почна оцеляване на нея и така. До виждане.